Какво става, Веско? Значи Веско, Кипър и Вандо. Значи това е моята кандидатура за Mental Planet. Значи на колко години съм? На 13, казвам се Наско. Майнкрафт, ника ми е Матрокс. Така, значи това ми е света, нали, тук и те имам някои работи. Да кажа само, че на Survival съм, нищо не съм читвал. Така всички глупости са тук. Ето чест ме е правен. Значи аз много не ги използвам честовите. Значи имам си ферма за кошка, която направих като буркан. Значи имам си малка декоративна къщичка, която отдолу има лава, но нарочно направена с колко беше 4 или 5 блока или 6. За да не може да спаля дървото. Ако ме приемеш в сервера, ще изглеждам така. Значи направил съм две мощта, там оградих. Оградих, нали, с Sugarcane. Така аз съм се настанил в Village, имам Enchanting Table, нали, много работи. Имам си Villager ферма, ама само че он ще ме приби там, не знам що. Значи ако искате сега ще ви покажа, ама ето го пича, вижте го, гонима. Нема го не. Добре, значи Villagerите е тук и те са всичките. Не знам защо седят на едно място, много ма дразни. Но както и да е. Друго направих декоративна фермичка. Так колко да е декоративна. Нещо работа. Значи тук и те имам за сега само една ферма, ще има още ферми. Нали, Sugarcane ферма. Общо тук се събирам Sugarcane. Не е напълно автоматична, не е с вода и такива работи да ги дърпа към хопърци, защото просто няма смисъл, като ги бутне, тези пистенчи като бутнат Sugarcane. Просто няма смисъл, защото те са бутат самите Sugarcane и някой път идват тук, някой път от тук идват до тук и просто няма смисъл да го правя, пък и натам мисля да правя ферма за моркови автоматична, а натам за уит. Така както и мисля да правя някой, нали, бих дракона скоро между другото, сета ми почти изхабен. Друго, какво да правя друго? Друго май няма нищо за показване, освен мината. Опа. Не знам какво става с фрапса, бъгва ли. Мина до 5 левел. Оня пич там. Го стреляме. Така, както казах, значи това е кандидатурата ми за Mental Planet, на 13 съм, Наско се казвам, и Майнкрафт ника ми е Matrox, нали, долу на Matrox зона, и тук е те, значи къщата на Пудел, тук играх с един мой приятел вкъщи, нали, двамата бяхме у нас, играх си, той решил, нали, отил до туалетните, той решил да ме убие кучето, имах едно куче, Пудел, тук пише RIP Пудел. Ужас. Така, значи това е байл добре, защото вижте ми е байл, ма само се разделя на няколко части вилиджа. Значи натам е савана, натам е пустиня, натам е такова форест ли, как се нарича това байл. Направих. Общо взето е добре. Мислех да правя тук е тъй. Изчакай, иди. Значи тук направих едно мувче, защото ме мързиш да поминам. Значи тук и ти направих някаква тъпотина. Общо взето. Уж представям, че ти трябва да е. Значи мислех да правя кораб, но се отказах, защото е много плитко. Имам предвид едно блокче, няма на къде този кораба да няма и мърда. Мислех да правя декоративна къщичка тук и ти има. Просто няма смисъл и само ще изхада материалите. Защото няма да стане добре. Мисля, че е там долу ще стане хубаво. Но като тук има кони. Така, значи, извинявай, че няма конюшня. Просто се чудих къде намеря кони и ето ги, мършите. Така, овце и работи. Нямам нужда от ферми, между другото, само да кажа такива за овце и работи. Защото, вижте, той има прекалено много от тях. Даже там има, то там има. Значи от тия Dark Oak, много ти байома, където са.
Трябва да събера малко дърво после. Значи тук има пигови с крави, само дет не съм намерил тук наблизко. Има, иначе почти всеки един моб. Даже Witch бях срещнал над там някъде. Преди малко, нали, защото играх малко време. Терето World е бая старче, не съм играл от бая на време на него. Заради това, защото, нали, откакто се пуснаха 1.7, нали, играх малко и се отказах. Тук ти общо взето съм правил магари, всичко съм правил. Фермите бяха целите натъпкани и така. И те бяха натъпкани. После ги оправих. Опа, чуваш. Те, добре, както и да е. Значи, общо взето е това, натам. Просто бях направил някакво басейнче за базик с един фра. Там беше дайдо. Значи, тук и те сигурно се отдавих над 5 пъти, докато го правих. Не знам защо, ама само винаги имах преди един бък. Значи, когато стана на 4 или 5, аз пък 4 или 5, на 5 балончета, и изведнъж спадат на едно. Това беше в 1.7 версията, не знам какъв бък беше това. Ама... Така, между другото, аз тук и те си убивам Iron големите, защото виж, тук има много вилиджери. И те, значи, почти всяка вечер спаунват Iron големи и се фарми Iron. И розочки, които ги поставям рандом. Значи, тук и те общо взето фермата за кошки. И гаса напълни... какво стана, бе? Добре, аз 106, значи трябва да удължа. Добре, ай после ще удължавам. Значи... езерцето. Само да кажа, имам... Не знам как да оправя този бък с мишката, значи когато на F9, мишката ми става мега бързата. После като ти снимам става нормална. Така имам... Да, както и да е. Значи, това е кандидатурата ми за Mental Planet. На 13 съм, казвам се Наско в реалния живот. И ника ми е тук. Ето Матрокс, значи виждаш работите. И това е клип за Веско, Кипър и Вандо, защото... Нали, искам да вляза в този сервер, много ще се кефя. Така да искам да кажа, че ще е първия private сервер, в който ще вляза въобще. И Веско, да знаеш от гласа ми, това е просто тъпен микрофон. Иначе гласа ми е... Как да обясня? Той ми променя гласа, ма както и да е. Добре, значи... Айде да махнем броните. Така, бих скоро дракона, както казах. И ето ги броните, които бих. Значи тук е си инжантнах една много хубава кирка. Тая беше втората след тая е схабена. Така те си прекръстих на Dragon Ball и Dragon Sword. То общо взето, това са работи. И Веско, чао.